Добро утро, гледате Healthy Morning, сутрешното предаване по единствената здравна телевизия в българския ефир, Код Health TV. Добро утро и от мен. Нашият първи гост е госпожа Янка Такева, председател на Синдиката на българските учители, с която ще разговаряме за пандемията и образованието. Здравейте, госпожо Такева. Здравейте и добре дошли в студиото ни. Благодаря ви. Добър ден на вас, на вашите зрители. Искам да ви пожелая много здраве, много дълги години да се занимавате с най-голямата ценност на човека, това е здравето и особено ученическото здравеопазване, детското здравеопазване, което е изключително важно за формирането на здравната култура, здравното отношение, здравното поведение, за да може една нация да бъде щастлива, здрава и работоспособна. Благодаря ви за поканата. Благодаря ми, че приехте. Как сте? Прекарахте ли коронавируса? Ами, възстановявам се, прекарах и то тежко. Бях и в болница. Тук искам да благодаря на професор Плочев, на професор Мутафчиев, на професор Михайлова за грижите във Военно-медицинска академия. Искам да благодаря на целия персонал, които полагаха много усилия за всички, които бяхме на първи, втори и трети етаж. Имаше много болни по това време. Октомври, ноември, декември. Ето вече сме втората половина на януари. Все още имам някакви така неща, които, дай Боже, да отшумяват. Например, не съм си върнала вкуса все още. Имах проблеми с сърцето, защото вдигах много високо кръвно, 200 на 160 и 70. Така че всеки, който смята, че COVID е нещо, което е така, една кашлица, загуба на обоняние или болки в ставите и ще отмине за 2-3 дни, не е така. Последствията са много тежки, така че е много важно това, което прави Националния оперативен щаб, това, което прави правителството, за да може да получим ние, гражданите на България, една информация. Между другото, искам да поздравя министър Ангелов, доцент Кунчев. Лично по мое искане ние се видяхме скоро за това как и по какъв начин трябва да се извърши логистиката и да работим в образователната система. Толкова много усилия се... Да, и тестовете. Толкова много усилия се полагат от толкова много хора и персонално ние като граждани не трябва да неглижираме здравето си. Моите наблюдения са, че ние като учели последно се грижим за здравето. И когато го загубим, тогава вече казваме, ей, защо акъла не ми беше такъв, какъвто е сега, че на първо място да поставя здравето и след това всичко останало. И много ви благодаря за това, че има специална телевизия, която трябва да формира, както казах преди малко, култура, здравна култура, която липсва в българската традиция и може би менталитета и стереотипите след многото неща, които трябва да се направят и да се промени ценностната система на човека, може би ще дойде и това време, когато ще поставим на пиедестал здравето. Имате ли информация какъв е броят на ваши колеги от образователната сфера, от научителите, които са преминали през заразяването? И... Да. Непрекъснато събираме информация от структурите на синдиката. Вие знаете, че Синдиката на българските учители има структури навсякъде до най-малкото кътче на страната ни.
В момента някъде около 5000 учители и друг персонал са прекарали COVID. Някъде около 1500 са прекарали заболяването в болнични заведения, останалите в домашна обстановка. Аз в петък подписах 600 платежни нареждания на учители, които са били на болнично лечение, защото синдиката сформира един фонд, не си сам в COVID-19. Лечението е скъпичко и ние трябваше да подпомогнем нашите синдикални членове. Плюс това имаме и така много други последствия, които се явиха след COVID-а при някои учители, особено тези 4600 учители, които са с телкове и имат тези 5 лоши заболявания по наредба номер 5 на Министерството на здравеопазването, като анемии, злокачествени ракови заболявания, сърдечно-съдови заболявания, диабети. Така че там също се грижим за тях. И е хубаво това, че преди да вляза аз в болница, предложих на министъра на образованието на тези учители да намалим норматива преподавателска заетост. И само преди една седмица се направи изменение и допълнение на наредба номер 4, която регламентира норматива преподавателска заетост. По-малко и на тези часове. Колеги ще имат по-малко часове. За сега е 8 часа по-малко върху годишния норматив, но ще вървиме в една такава посока, както и да кажем освобождаването от дежурствата по коридорите, създаването на по-голями грижи на медицинската сестра или лекара, който е в училището или в детската градина, през тази година, към тези колеги. През тази година, в която живеем почти година в така пандемична обстановка, образователната система преживя сериозни промени, може би немислими и невиждани допреди година. За много кратък период според вас, справихте ли се добре? И кое беше най-сериозното предизвикателство пред учителите и пред вашите колеги? И едно допълнение, тъй като тя темата е много голяма. Съгласна ли сте? Много хора казват, че България е една от страните, които най-добре се справиха с дигитализацията. Така ли е наистина? Аз представлявам учителските синдикати в Европейския комитет по образованието и успях да формулирам такова отношение и поведение в изпълнителния комитет. Сега ме преизбраха за трети мандат, само преди един месец. Да, справихме се отлично. Много съм така удовлетворена от това, че български учител, който много тихо, много кротко, много скромно работи и не парадираше, даже и не отвръщаше на нападките на някои хора в обществото за труда на учителя, че не бил толкова сложен, че нали, нищо не дава на децата и така нататък. Видя се, че не е така. Много добре се справихме от март 2020 година. Тръгнахме с 47 платформи. Сега вече работим с 5 платформи, които са така регистрирани и се утвърдиха като най-добри платформи за обучението на децата. Но всички ние трябва да знаем, че дистанционното обучение в базисното образование, в задължителното образование по Конституция, то е едно компенсиращо обучение, защото за това е задължително, защото в училището има 5 функции, които не са само образователни и възпитателни.
функцията е социализираща, рехабилитационна, особено за децата с специални образователни потребности, хуманистичната функция на образованието, опазване живота и здравето на децата и най-важното – създаване на общности, където утре, други ден, когато човек поеме пътя си в живота, той ще знае какво поведение да има в групата, в колектива. Защото момчето не дръпна ли косичката на момичето, не го ли така пощипне, не се ли подаде крак по коридора. Това са все детски закачки, които създават едно друго настроение, една друга атмосфера в училище. И както казват психолозите, най-трайните приятелства за вечни времена на човека се формират от ученическите и студентските години. Значи одобрявате това, че децата в начален курс ходят на училище. А как смятате тази форма, която представиха, да се редуват учениците в по-големите класове, в гимназиален, защото там социализацията, разбира се, че също е важна. Важно е да ходят на училище и освен това е важно да не пада нивото на образованието. Как ви се струва, ще сработи ли? О, разбира се. Вие виждате, че вече трета седмица децата от детските градини и първи, четвърти клас, началния етап ходят на училище. Нямаме ексцесии, нямаме проблеми. В 90% от училищата и детските градини са ни с 99,9% пълняемост. И трябва да се знае, че навсякъде във всички образователни системи е забранено. Само в условията на пандемия се правят изключения да бъдат дистанционно обучение етапа на ограмотяване. Не може чрез компютъра, чрез таблета да се ограмотява детето, да се научи да чете, да пише, да смята физкултура, музика и така нататък. Когато се създава отношението и поведението и нагласата към училището и всичките тези неща, които са много важни за детето и ученика. Що се отнася до това, че сега от 4 февруари ще тръгнат 7, 8 и 12 клас, две седмици. След това ще тръгнат другите класове, 9, 10, 11. Това се взе като решение преди една седмица на срещата, която по моя молба направихме аз, министър Вълчев, министър Ангелов и доцент Кунчев, така че сме направили един план как и по какъв начин трябва да се случи това редуването между физическото присъствие и дистанционно, за да може някои дефицити по време на дистанционното образование да бъдат загладени, ако може така да кажа. Плюс това, вие виждате, че има родители, които нямат отношение към образованието. Има етнически групи, които няма как да помогнат на детето си, защото самите те нямат образование. И затова ние около 25-30 хиляди деца ги загубихме безвъзвратно от гледна точка на тяхното ограмотяване и на тяхното повишаване на тяхните компетенции, поведение и отношение. Защото програмата за връщане на тези ученици в клас, вероятно, е на пауза, поне сега покрай пандемията. Точно така, плюс това дистанционното образование там не може да изиграе съществената роля, защото няма интернет. Една голяма част от тях, като им се дадат от държавите лаптоп или компютър, те не знаят или пък просто го продават. И затова сега, когато се направи една национална програма, където 70 000 информационни технологии ще бъдат раздадени на ученици и на учители, специално в наредбата ще бъде записано, че всеки трябва да носи отговорност за
компютъра, лаптопа, iPad-а, който получават и съответно ще трябва след това да го възстановят в училището, за да няма такива недоразумения. Въпреки, че използвахме медиатори, въпреки, че учителите на хартиен носител ходиха по домовете, раздаваха уроците, но няма ли вкъщи кой да седне, няма ли го отговорния родител за учениците до 6-ти клас включително, трудно се случва. Какви са вашите наблюдения? Ученици, учители, родители искат ли да се върнат в клас? Ами само преди 2 дена се обобщи анонимната анкета, която беше изпратена от Министерството на образованието към всички учители в България. 77% от учителите искат да се върнат в класната стая, защото и за тях е много по-лесно. Защото дистанционното обучение от вкъщи и вие задавате много точен въпрос, за което безкрайно много ви благодаря. Нарушиха дистанционното, компютърното обучение, наруши условията на труд. Учителите работят по 12 часа на денонощи, за да си е подготви за следващия ден презентациите, материали, каквото е необходимо и така нататък. А достатъчно ефективни ли са, въпреки многото часове работа? И пада ли по този начин образователната ни система, нивото ѝ? Защото и за тях работата начин, се осложнява. Няма начин да не падне в целия свят и затова всички политически водещи лидери в света само преди 2 месеца излязаха с едно общо обръщение, че дистанционното образование създава поколения неграмотни. 36 милиона в света дистанционното образование извади извън така пътеката на образованието. В Европа са над 2,5 милиона. Вие знаете какви са резултатите от ОНЕ, от УНИЦЕФ, където казват, че това е пагубно за тези поколения, които вече второ поколение върви като дистанционно образование. Така че там няма начин да... И ние го знаем, че е така. Но освен, че се нарушиха условията на труд и на учениците, и на родителите, и на учителите, дойдоха много нови болести. Ние правим едно такова изследване. Болестта на... засилиха се очните болести. Засилиха се болестите на опорно-двигателния апарат. Засилиха се болестите, които създават предпоставки за излизане на цири, на такива пъпки, които не са здравословни. Това сред децата или сред учителите? Това е сред децата и сред учителите. Искам да ви кажа, че се засилиха така проблемите на психическите разстройства, насилието, което не е само между семействата, възрастните хора, но потърпевши са и децата и ние вече виждаме какво става в обществото ни в тази вероятно, посока. Вероятно, първо ще продължаваме да виждаме резултатите от това. Остава ни много малко време. Да. Моля ви, кажете ни, увеличи ли се процентът на учители, които биха искали да се вакцинират? Като говорим за проценти, защото около 32% заявиха желание в началото на годината, а това е много важно да го кажа. По изследване на синдиката, и ние всяка седмица го актуализираме, 38% от учителите и непедагогическия персонал имат желание да се вакцинират днес, след като започне логистиката и се доставят ваксините. А 62% от учителите и непедагогическия персонал имат желание да се тестват, за да видят какво е скритото заболяване. Надявам се, че при тази създадена логистика и тази мрежа между РЗИ-тата в страната
и регионалните управления на образованието на Министерството на образованието този процент и за вакцинирането, и за тестването ще се увеличи. Аз имам една много простичка логика. Аз учителката не мога да формирам в моите ученици здравно поведение, отношение и култура, ако аз самата имам отрицателно такова. Учителят е пример за подражание. Учителят много добре знае своята си важна, отговорна задача. Така че съм дълбоко убедена, че учителите само тези, които са противопоказни, но останалите ще се вакцинират. Има време до края на учебната година. Колегите ще постъпят така, както отговаря на тяхния благодарим морал. Благодарим ви за този разговор. За съжаление, времето не изтече, но ви очакваме отново скоро, за да говорим пак за образованието и предизвикателствата пред системата. Благодаря за това гостуване в Healthy Morning. Госпожа Янка Такева беше наш гост. Не за последен път, надяваме се. Благодаря ви. Благодарим и ние. Предаването продължава само след малко. Наш следващ гост е икономика по време на пандемия. Това е темата ни в следващите минути с Аркадий Шарков от експертния клуб за икономика и политика. Той е вече в студиото. Здравейте, добре дошли. Здравейте на вас и на вашите зрители. С здравен икономист можем да говорим по много теми в студиото на Healthy Morning, но ние ще се опитаме да се ограничим до няколко, тъй като има изключително важни неща сега, които трябва да кажем. Най-вече актуално е искането на ресторантьорите и хотелиерите. Излизат на протест, искат протестно да отварят и освен това смятат, че по-голямата тежест от пандемията в момента е поета от техния бранш. Подкрепяте ли мнението им? Частично подкрепям мнението. От една страна, все пак те остават най-дълго затворени, от най-рано бяха затворени, съответно и страхът на хората посещават заведенията, било то за хранене, било то за пиене, т.е. баровете, също остава на дневен ред и ще стои след пандемията. И съответно, вследствие на това, че държавата ги ощетява по начин, по който като затварят техните заведения, би следвало съответно и да компенсира тези щети. Друг е въпрос, доколко тези заведения и доколко техните собственици изплащали заплатите в пълен размер, осигурявали своите служители в пълен размер, за да могат съответно се възползват и от мярката, която в момента ще е към 40, която стои и ще продължи най-вероятно в следващите месеци, може би ще бъде удължена и до края на годината. Но, връщайки се към основната тема, прави се да искат компенсации, от друга страна, т.е. ако ще остават още по-дълго затворени, т.е. тук вече говорим и за здравния ефект. Нали, лошо е да се спекулира с това, че пандемията е лека, тя не е лека, но съответно и след като държавата налага такива мерки и рестрикции, съответно би следвало да компенсира не само този, а всеки бизнес, който е ощетен следствие на централното планиране на тези мерки. Достатъчни ли са средствата, които отпуска държавата, за да задържи все пак хотелите и ресторантите на някакво ниво, които се възползват от помощите? Мярката, тази, която в момента основно стои и ще е към 40, е мярка от предходната криза. Т.е. тук имаме по-скоро повторение на мерките. Естествено, тя не е напълно достатъчна. Частично това, което направи държавата като улекоти бизнеса, като намали ДДС-то на ресторантьорите, съответно и за доставките на храна, частично това спомогна на този бизнес. Но другият пряк ефект от кризата продължава да стои. Отделно всичко това, което виждаме в Европа и това, което се прави по света, все още е, така да се каже, много засилена монетарна политика по отношение на това да се наливат пари в системата. Друг въпрос е дали тази система отново ще започне да завърти по начина, по който се очаква. Или това ще резултира в инфлация. Нека не забравяме, че цените на основните стоки се покачиха с около между 20 и 30% в последните няколко месеца. Говорим за основния пакет от стоки. И това съответно също ще има своят ефект при ресторантьорите, отделно и поведението на самите, самите ползватели на услугите, т.е. на самите потребители, също се видоизменя. Така че към момента от страна на нашата държава мерките са недостатъчни. Отделно, когато говорим за мерки, то говорим и за достатъчно добър подход към съобщаване на действията, които държавата ще извърши с оглед кога ще отвори този бизнес. Не може седмица за седмица се казва, ще отворим, друга седмица няма да отворим, трета седмица ще отворим. Това
предвидимостта, която има възможност в други държави да се случи от страна на заведенията, кога да отворят или кога да затворят, тук липсва. И това съответно създава допълнително напрежение в самия бранш. От всички страни, понеже от страна на Министерски съвет имат любимо така действие да създават баланс или по-точно създават негативни настроения от различни агли и позитивни от други, води до това ефира да е напълнен с плато от мнения за това кога трябва и дали трябва да отворят, а реални решения и това тези хора, които страдат в момента чисто икономически, кога ще, за това те да започнат съответно и да имат по-голяма предвидимост за това какво ще правят, няма. Не се ли получава малко парадокс обаче, защото властите от една страна казват, ние сме отпуснали мерки, има отворени мерки, те не кандидатстват достатъчно. Хората, които имат нужда пък от тези средства, обясняват, че има огромно забавяне и те дори да искат да се възползват от тях, няма как, защото то е след като вече са имали нужда. Не е ли парадокс? Така е, парадокс е. Има забавяне, съответно има и липса на административен капацитет да се обработи достатъчно голям обем от документи, които за кандидатстващите. Но пак, връщайки се към основното, тук е въпрос и кой може да кандидатства де-факто. Дали тези, които кандидатстват, отговарят на условията, защото големите фирми в София и големите вериги, говорим от ресторанти, от заведения, могат да си позволят чисто административно да кандидатстват, понеже познават много добре правната и административна уредба. Докато навсякъде другаде в страната, проблеми и казуси стоят, смисъл, излизайки от големите градове, защото винаги се съсредоточаваме върху това какво се случва в София. Вследствие на това, всичко, което е в страната, особено в Северозапада, продължава да има проблеми и с самите мерки, и с начин на кандидатстване. От трета страна, нали, тото говорим и за добросъвеност от страна на бизнеса, той да е заплащал достатъчно в пълен размер осигуровките на съответно своите служители. Но нека не забравяме, че тук също е и едно, как кажем, трябва да се подходи и балансирано към такъв тип изказване, тъй като всяка година минималната работна заплата се покачва, следствие на което немалка част от бизнесите, които са извън София, нямат възможност да изплащат в пълен размер. Съответно, осигуряват на по-ниска стойност служителите и другото дават на ръка. Тоест, тук говорим и за други лостове, които държавата така умело е използвала, за да повиши събираемостта, както и повиши данъците, съответно осигуровките в хазната. Сметка на това пък съответно е отлъчила и бизнеса да бъде на светло. Чисто икономически при удължаване още на ограниченията, на времето на ограниченията, колко би могъл да издържи бизнеса, бранша, хотелери и ресторантьори? Еми, това отново е въпрос на колко е голям бизнес и колко съответно е заделил като спестявания. Тъй като в немалка част ресторантьорския бизнес е бързо оборотен, особено малките заведения, се очаква след... Между другото, истински ефект от кризата ще видим, когато се позволи, когато отвори всичко. Тогава ще видим колко затворени места и помещения има. Те и в момента се виждат такива, особено в София, ако човек се разходи по улиците. Въпросът е, че ние като догонваща икономика, не като експортно ориентирана, както и не като силно от страна на потребление, ще бъдем ощетени най-много в сравнение с всички останали европейски държави. Трудно ми е да дам конкретика за това колко от бизнеса ще пострада, нали, официално в числа, но въпросът е, че може би около 30 до 40% ще претърпят фалити. Те казват, че сега една трета от хотелите по морето, например, изобщо няма да отворят. Най-вероятно няма да отворят. Немалка част от тях по принцип също имаха проблеми чисто с кредити, чисто с заеми още преди кризата. Управлението им е сведено до там, че се управляват от, как да се каже, от ден за ден повече или от година за година повече, отколкото стратегически да бъдат развивани като дейност. Т.е. има тук въпрос, тук има отношение и това как съответно са били управлявани тези бизнеси. Тъй като и в България, нали, отношението към спестяванията не е дълбоко залегнало, когато говорим за предприемачеството. Тъй че това също ще проличи всичките тези стартъпи, малки заведения и всичко останало, доколко са стратегически са планирали своя ресурс. Казахте 30-40%, че очаквате евентуално да фалират, ако продължат така, да, нещата. А това няма ли да, на принципа на думата, да доведе и до други бизнеси, които да пострадат и да стане... Абсолютно, тъй като всичко в икономиката е свързано, това ще доведе и до проблеми с доставките, това ще доведе и до проблеми с банките. Слава на Бога, че имаме добра ликвидност в момента в банковата система, т.е. пари се наливат.
Това от една страна е хубаво, от друга страна е лошо, тъй като говорим вече и за инфлацията, която не се вижда в момента, но се отразява в, потребителските цени, индекса на потребителските цени. Тоест тук говорим и за повишаване, както казахме в предните няколко месеца, се повишиха цените на основните стоки. Отделно говорим и за загуба на бизнес, всякакъв приходящ бизнес, който касае хотелите, като услуги около хотелите, като услуги за почистване, като услуги за доставки и всичко останало. Има домино ефект. Друг е въпросът доколко държавата ще се справи, тъй като в момента имаме и се очаква да се изтеглят и нови заеми, за добро или за лошо. Въпрос е как ще бъдат разпределени така, че да се минимизират загубите. Кои от мерките до момента според вас са най-правилни и най-работещи и кои трябва да се променят? Ами може би, що се касае до училищата, най-сериозно поне и по изследвания, които бях правени в Европа, най-сериозният казус за заболеваемостта беше там. Тоест, малко обратно се тръгна да... Пирамидата бе обърната в България и се позволи на училищата да започнат работа първо за малките, сега и за по-големите. Има логика за това, защото родителите не могат постоянно да са вкъщи, нужно е да бъдат на работа, но има и антилогика по отношение на това, че една от най-високите заболеваемости беше постигната именно там. Тук говорим и за безопасността на самите учители, чиято средна възраст е може би около 50. Така че това по-скоро не беше стъпка в правилната посока. Що се касае до оценка на останалите стъпки, тук говорим и за самия здравен сектор. Забраната на плановия прием, която продължава да стои за големите лечебни заведения, води до сериозни и ще доведе до сериозни проблеми в следващите няколко месеца с покачване на заболеваемост, както не дай си Боже и на смъртност. Тоест тази картина ще видим може би март-април, когато излезе официалната статистика, която идва от ЕНЦО за Националния център за обществено здраве и анализи, която показва реалната заболеваемост и смъртност в страната. И тук не идва ли едно друго противоречие? Според икономическия министър Лъчезар Борисов, вероятно слушахте едно негово интервю, в което той каза, че страната ни ще излезе като една от най-стабилните икономически след пандемията от COVID. И че дори в момента има бум на чуждестранни инвеститори. Вие като експерт, как коментирате това становище? Че естествено правителството, както винаги, е оптимистично настроено към... Тоест опитва се да създаде оптимизъм в хората, даже някои представители, икономисти, които са полусвързани, така да кажем, с правителството, казваха, че излизаме от кризата и всичко е наред. Сега, нашата страна по отношение на всички европейски е добра по отношение на своя външен дълг, като процент от БВП. Тоест ние не сме достигнали нивата на другите държави, които вече са на 100 и на 160%, например Италия, и покачващи се. Тоест в този аспект ние сме добре. Важното е да не ставаме по-зле, тоест да не се теглят нови заеми, което обаче се очаква. Както виждате и насоките от страна на Международния валутен фонд са харчете. Другите държави имаше много по-големи помощи, отколкото в България. Естествено, всяка държава, в смисъл, когато говорим за разпределение и на пари, съответно разпределение на ресурс, най-големите, които са движещите икономики, като например Германия, биват веднага и най-бързо субсидирани, тъй като те са експортно ориентирани, те са и най-големият данъкоплатец в Европа. Ние най-вече сме потребител. Затова може би ще останем на края на редицата. Но не трябва да се радваме на вливане на пари в икономиката, тъй като това най-вероятно и по отношение на много, както и по анализи на много икономически институции извън официозите, ще доведе и до покачване на данъците и на данъчното бреме, както и на осигурителното в следващите години. Тоест тук има няколко лоста на икономика, които трябва да бъдат движени така, че да не резултира в това крайния потребител, като мен и вас, да страда най-много от цялата криза. Да поговорим за ваксините. Според вас, правилно ли започна вакцинацията от медицинските специалисти, за разлика от други държави, където стартираха с възрастните хора? Разбира се, тъй като в България немалко част, както и средната възраст на медицинските специалисти, висока, отделно заболеваемостта от друг тип болести, които влизат в рисковите групи на следствие на COVID, при тях също е висока. Тоест тук стъпката в тази насока беше правилна. Друг е въпросът колко от медицинските специалисти желаят да се вакцинират. Същото важи за учителите. А оптимистичен подход така на правителството, че до септември ще се вакцинирали 70-80% от населението, абсолютно се губи, особено с оглед на вчерашния анализ на
политико, който излезе по отношение на това, че 70% от населението ще сме го вакцинирали в 2040 с този рейт на вакциниране по 1000-1100 души на ден. В Европейския съюз, но отговореше за България, че за 2040 ще сме стигнали 70%, ако продължаваме вакцинираме по 1030 човека на ден, което е изключително малко. От друга страна, най-големите фигури в страната, които биха можеха да дадат стимул към населението и по-дължно да покажат стъпка в правилната посока, именно премиер и президента, продължават да не се вакцинират. Продължават да казват, ние ще изчакаме, докато всички останали държави, почти всеки един от лидерите, си постави вакцина публично, от една страна, за да успокои населението, в което се създаваха и антивакцинационни настроения, от друга страна, за да даде пример, че нали, води, реално ръководи държавата. И тук няма ли някой да каже, ако се вакцинират президента и премиера, например, защо за тях има, а пък до другите хора също не е стигнало, защото те не са медицински работници? За момента трудно е някой да го каже, защото ако го кажеш, между другото, това ще бъде хубав стимул за хората. Не стигат ваксините, как не ги е срам. Тоест аз ще се зарадвам на такава реакция от страна на някого, защото това ще значи, че има желание в хората да се вакцинират. Но до момента ваксини има, но хората не искат да се вакцинират. От друга страна имаше негативен отпор към хора, които са вакцинирани, както и към общински съветници. От една страна, защото са се похвалили, естествено, че когато не ти е реда, по-добре да не се похвалиш. По-точно. Въпросът е защо си казаха. Някой се вакцинира, минавате и заминавате. Но друг е въпросът, че, пак казвам, това създава нали, и обратното възприятие у хората. Значи тази нали, нещо ценно има в тази вакцина, защо пък да не се вакцинирам и аз? Това е двойна шина тук. Вашето мнение е, че ваксините трябва да се пуснат до свободния пазар, за да бъдат достъпни за закупуване. Защо? Защо не? Въпросът е, когато се бъдат пуснати на свободния пазар, като всички останали ваксини, които са в държавата, с изключение на тези в задължителния имунизационен календар. Когато обаче имаме достатъчно количество от тях. Когато имаме достатъчно количество от тях. Тук също това е втората част. Но дори в момента да бъдат допуснати свободни доставки. Тук е следния. Това е стимул към производителите да кажат, ето тук можем свободно да доставяме на свободно избрана цена от нас. Проблема тук е, че все още няма регистрирана цена на ваксина в Европа от тези съществуващите, които имаме в момента. Но доставяйки и давайки възможност на производителя да внесе и по-точно да продава на пазара, то това създава вече една цена. Следствие на конкуренцията тази цена ще спадне. И всеки, който има желание, ще се вакцинира извън административно заложените правила, които държавата в момента създава. Но все пак, ако държавата не разпределя ваксините, не допускате ли за злоупотреби възможност за спекула? Спекула при лекарствата е едно от най-трудните неща, тъй като е най-регулирания пазар в света, който съществува по отношение на цени, по отношение на внос и всичко останало. Проблема тук би бил реекспорта, т.е. това, че някой е допуснал ваксини на свободния пазар и от тук някой е решил да ги изнася за трети страни. Това тук може би бил казус, но това се променя с една заповед на министъра на здравеопазването. Но, що се касае до това дали държавата трябва да разпределя? Естествено, тя трябва да поддържа своята социална роля и да защити групите, които би следвало да защитава и спрямо плана. Да защити лекарите, да защити пенсионерите, да защити социално слабите. Оттам нататък всеки от нас, който е работещ, а ние всички ще получим ваксина, може би до година по това време, би следвало да има възможност, ако желая по-рано да се вакцинира, съответно си закупи ваксината и да отиде да се вакцинира. Това ще създаде и позитивен стимул за това, когато хората видят, че има големи групи желаящи, когато най-вероятно ваксините свършат, както се случи в септември с ваксините, ако помните противогрипните ваксини, свършиха достатъчно бързо, то тогава най-вероятно ще има желание в останалите, които в момента се страхуват да се вакцинират, да си поставят ваксина. Това е най-ефективният начин за разпределение съответно на ваксината в допълнение към това, което държавата прави. Относно логистиката и разпределението на наднационално ниво, Световната здравна организация директно отправи критики към държавите членки за това, че не са си разпределили както трябва. Ние от друга страна се чудим сега Европейската комисия ли определи ние колко дози ваксини да имаме на първо време или по-скоро правителството определи, защото пък те казват, ние се посъветвахме с здравните експерти. Сега, комисията и комитета, всичките държави, които са държави членки на Европейския съюз, са имали думата, когато става въпрос за разпределение на ваксините. Друг е въпросът, как ние сме се договарили и на какво сме се договорили. Това, че ние сме слаби по отношение на договарянето с Европейската комисия, не означава, че тя е виновна. Европейската комисия обаче е виновна по други критерии. Виновна е за това, че забави
регистрацията на вече одобрените първи две ваксини с цел, това беше доказано и в разследване на Financial Times, и в разследване на Der Spiegel, с цел да създаде достатъчно изгодни търговски, изгодна търговска почва за своите производители, производителите на френската ваксина, производителите на британската, макар че Великобритания вече не е част от Европейския съюз, осигурявайки тази благотворна почва с забавянето на ваксините, доведе и до това да има недостиг на първите две ваксини в Европейския съюз. Не случайно Германия заобиколи една от тези бюрократични бариери, като поръча 30 милиона допълнения за своите граждани. Тоест Германия наруши правилата на Европейския съюз, но от Европейската комисия си мълчат по отношение на санкция. Друг е въпросът дали ние, ако заобиколим, нашите ни санкционират, тъй като сме малки, най-вероятно да. Понеже отиваме, за съжаление, към края на разговора ни, един такъв въпрос за предстоящите избори. Каква организация е нужна според вас за безопасното им провеждане? Естествено, в подношение на местата, къде ще се гласува, трябва да бъдат осигурени достатъчно добре съответно оборудвани и най-вероятно стъкла или съответно плексиглас, който да предпазва членовете на избирателните комисии. От друга страна, вакцинирането им е изключително важно, защото за един ден през тях ще минават хиляди хора. Тоест, вакцинирането на тези представители също изключително важност. И не на последно място, организацията, тъй като по-голямата част от избирателните секции са в училищата, организацията по отношение на това, отстоянието между хората, съответно да бъде достатъчно голямо. Но знаете, че най-силно се гласува сутринта, работещите хора обикновено отиват по обяд или след обяд, първоначално са пенсионерите, тъй че по естествен ход ще се разпределят чисто възрастово групите, обичайно. Така се случва. Друг е въпросът, до каква степен съответно ще бъде и осигурена, хигиената в тези учебни, в тези места за гласуване, тъй като тук говорим вече и за медицински консумативи, които би трябвало да бъдат раздадени и би трябвало да стоят на входа на всяка избирателна секция. Благодарим ви за този разговор. Надяваме се пак да бъдете наш гост, да говорим за икономика и здраве. И аз благодаря. Здравният икономист Аркади Шарков беше наш гост в Healthy Morning. Това беше и всичко за днес. Желаем ви приятен ден и бъдете здрави. Виждане до следващия път.